Значи, искам да ви помоля нещо. Понеже в момента с стриминга на живо върви чат с хора, които ни гледат, и има много настоявания. Моля? Имам настоявания от почитатели, фенове, да дадем думата на брата на Димитър Воев, Мони Воев, да каже няколко думи. Заповядайте. Мони, публиката ви иска, не може да се откаже. Междувременно, дъщерята на Димитър Воев, Дими, която тръгва да бяга в момента, стои. Тя също е сред нас. Тя е малката дъщеря, която се роди след смъртта на Димитър Воев. Дими, добре дошла. Здравейте. Всъщност аз нямам нищо подготвено, което да ви кажа. Както всички останали. Нещо по-специално, конкретно. Това, което също бих искал да ви кажа, може би свързано с нещата, които е направил брат ми, които е написал. И също искам да кажа, че в тези неща, които той е направил, той е събрал вътре много истина, много откровения, много чувства и много емоции. И човек наистина, когато ги чете тези неща и се занимава с тях, би могъл да достигне до много навътре в себе си, в големи дълбини да влезе в себе си и да опознае себе си, както себе си, така и другите хора. И всъщност този голям обем на емоциите, може би това нещо, което занимава хората и ги кара така да имат интерес и винаги да откриват някакви нови неща за нещата, които той написва и за нещата за себе си. Всъщност това за мен е важно, защото всеки път откривам нови неща и съпоставяйки ги към себе си, също откриваме в себе си, може би по-напът нещо по-различно. Иначе, все пак искам да ви благодаря за отношението, което имате и продължавайте това, което е за вас интересно, продължавайте да го търсите и да намерите себе си все повече и все по-нататък. Няколко думи наистина за това, което се е случило през 80-те, как е тръгнала нова генерация и нещата покрай Кале, които също е наблюдавал за Воцики, че вече чухме, но от него гледна точка като по-близък. Още заето. Всъщност, какво да кажа, нищо по-различно от това, което се случва в една музикална група. Специално това, което мога да кажа за брат ми е, че той свиреше доста часове вкъщи всеки ден. Доста продължително, за да изгради първо една техника на свирене, която в последствие реализира на сцената и в песните си. Събирах се вкъщи по някой път с нова генерация, по някой път с Геша, свираха с Воцик. В последните години се събирахме и с Воцик и Чудо, защото аз там участвах малко в последния албум. Какво да кажа? Това за мен е всичко, това е много естествено, защото аз всеки ден го виждах това нещо. Всеки ден го виждах да свири, всеки ден виждах нещата, които понякога път е написала вкъщи, виждах нотите му, виждах текстовете му. И аз съм съвсем така нормално гледам на това нещо. Нали, сега вече години наред след това виждам, че това се е превърнало в нещо много по-различно от това, което съм си мислил, когато бях по-малък. В нещо наистина по-сериозно и по-стойностно. Това е общо взето. За мен
Галя, докато Мони е на трибуната. Мони, Да. един приятелски въпрос. Да. Тогава ти беше детето на бандата, всъщност. Докато носиш одни очила с белите рамки. Това необходимо ли? Да, за запис. За записа. Докато носиш тези очила с белите рамки. Да. Беше ли наясно какво всъщност правите ви? И какво всъщност е творил брат? Общо взето да. В смисъл, тогава вече бях малко по-голям и все пак, след като съм израснал с това нещо, вече беше дошъл момент, в който горе-долу знаех за какво става въпрос и може би се опитах така да взимам по-дейно участие в творческия процес на нещата. Така че да. И това е.